Това е едно, ще го кажа директно, гробище за много животни, особено и мамутските останки, които намираме. Едно много типичен пример. Няма, бих казал, такова място по река Дунав, което да акумулира толкова много находки. Като цяло доста се развълнувахме, защото е много рядко възможността да участваш в преки такива находки, да намериш нещо, да се чувстваш съпричастен към намирането на историята. Децата много са запалени по такива мероприятия. Имат си дори в къщи такива археологически чукчета и като разбрахме за мамута, едно приключение за днешния ден, хубав слънчев ден. Това е, може би, най-старото нещо, което намерихме днес. Това е на около 60-65 милиона години. Една колективна находка на стриди от долна креда.